реновират дневния център за деца с увреждания и центъра за обществена подкрепа в Нови Пазар. Предвидени са и нови социални услуги. Дейностите са по проект подкрепа за деинституционализацията на грижите за деца в община Нови Пазар. Той е с продължителност 12 месеца и трябва да приключи до 1 ноември тази година. Услугите, които ще бъдат подкрепени по тази процедура, това са дневния център за деца с увреждания и центъра за обществена подкрепа, намиращ се на улица Скобелев, номер 18. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Региони в растеж. Основната му цел е да осигури подходяща и ефективна инфраструктура, допринасяща за предоставяне на по-качествени социални услуги за хора с увреждания и деца в риск и техните семейства на територията на общините Нови Пазар, Каспичан, Каулиново и Никола Козлево. Изпълнението вече е факт. До настоящия момент течаха процедурите по обществените поръчки и понеже сроковете са доста дълги, всички са открити. Дейностите по основните дейности за реализиране на проекта започнаха в началото на този месец, които касаят ремонт и реконструкция. Предвидени са и почасови социални услуги. Към момента дневният център е с капацитет 24 места, но след реализирането на проекта местата ще станат 30. Ще бъдат включени и нови 60 за консултативни услуги. Помещенията в специализирания контактен център ще бъдат ремонтирани и обзаведени. За тъй наречената синя стая ще бъде осигурена и специализирана техника за изслушване на децата в риск. Започнахме по-активно да работим по убеждаването на община Нови Пазар, че е необходимо изграждането на помещение в града за щадящо изслушване за деца. До настоящият момент такива изслушвания Районен съд Нови Пазар провежда изключително активно, но те се провеждат в град Шумен, което препятства голяма част от страните си във връзка с разноските. Общата стойност на проекта е 199 842 лева.